Здравейте, момчета, днес ще ви покажа най-добрите локации, на които мога кацнете в този сезон, за да може да хитнете Unreal. Така, първата локация, то е една локация, ето тази, тук в планината. Първо, ето тук има 10 сурбарела. Тук може да си хилнете на 100. Има един чест, сурбарели, амобокс и след това има един лънчпад. С лънчпада идвате ето тук и има още честове. След това може направо с лънчпада от първия път да дойдете ето тук. Има общо 19 честа. Така. Имате хипер много тулт, може да съберете тук. Ако сте соло или дуо. Даже да сте дуо, има и ребулдван тук. И после може пак да си дойдете отгоре, където сте леннали и с лънчпада да се качите ето до тук. И после направо ходите да ръшкате или направо в Shotgun Solidate да дойдете тук и да почнете да ги биете. Така, момчета, ако ви харесало видеото, се абонирате и лайкнете. Айде!